Здравейте! Както вече сте видяли от заглавието, това видео ще бъде на тема отново сватбата и ще става въпрос за разни детайли, дреболики, които са ни трябвали в самия ден. Първото нещо, което направихме ние, когато избрахме датата, е да резервираме ресторанта. Винаги съм искала ресторанта да бъде с кръгли маси. Самата идея някак си по-приятно е, може да говориш с абсолютно всеки, който е на твоята маса. Ходила съм на сватба, на която стояха много дълга маса и на тази сватба познавах само младоженци с още някои техни приятели. Единствените хора, които познах от нашата маса, стояха на другия край на масата и ние нямаше как изобщо да говорим с тях. Затова първото условие, най-важно за мен, когато избирахме ресторанта, беше да бъде с кръгли маси. Няма обиколка да обикаляме различни ресторанти и така нататък. Харесах го в интернет, посетихме го, направо го капарирахме, защото не съм търсила друг ресторант. Става въпрос за ресторанти Secret Garden, град Сливен. Година и 7-8 месеца преди дата на сватбата. Може да ви се струва странно, да ви е смешно и така нататък, но имайте предвид, че хубавите ресторанти, диджеи, видео за снимане, фото и така нататък се вземат много бързо. Това означава, че вие трябва да действате в момента, в който ако евентуално не държите нова дата, защото ако се окажа, че са взети за ваша дата и вие сте склонни да промените самата дата, тогава няма да има никакъв проблем за вас. Наша дата беше 13 септември. Добрахме съвсем случайно. Не знам, случайно се случиха нещата. Впоследствие се оказа, че моите родители са сключили брак на 13 на декември и неговите родители са сключили брак на 13 също, но юли. Така че явно 13 си не е някакво такова число, което в семейството случайно сме го избрали, но явно има някакво значение за нас. Следващото нещо, особено е било диджея, не си спомням. Църквата също резервирахме доста рано. Нямаха даже още книга за следващата година за вписвания за младоженци и така нататък, кръщенията и каквото им предстои. Записаха ни на един фърчаш лист, който лист в последствие, нали, нищо не беше изгубено, но записаха се ни и се ни прехвърлиха след това в тяхната си книга. София и го препоръчвам за тези от вас, на които без със риск да обида някой, но просто не искам така да прозвучи, които не искат селска сватба. Тоест, нашата беше малко по-американски тип, с излизането между на незнесения ритуал, с излизането по двойки, с шаферите и така нататък, беше малко по-различна. Обичам народна музика, имахме хора и така нататък на салата, не ме разберете грешно. Имам предвид с спазването на всички традиции, например, с слушането на чалга по време на цялата салба и така нататък. Аз не избягах от това, нали, не го исках, не че не се слушал чалга, но аз по принцип предпочитам друг стил музика в момента и се забавлявам повече на друг стил музика. Тоест, нашето изискване към него беше той да пуска чалга в някакъв период, по-късен етап на вечерта. Успя да дигне гостите, да танцуват и така нататък на Waves, примерно, да кажем, или на някакви други песни, които на мен ми допадат, на мен на младоженеца. Както вече сте видяли от самото, от предишното ми видео с сватбения ми танц, ние искахме той да бъде предпоставка за хубаво настроение. Той искахме гостите да видят, че и ние сме настроени на такава вълна, че искаме да е весело, да е готино и беше някаква такава закачка към тях, за да може, нали, изненада към тях и да, някакъв такова начален старт на хубавото настроение. Благодаря на всички ви за хубавите отзиви. Диджей, за диджея, още да кажа, водеща на нашето събитие беше съпругата му.
Мария, много благодаря. Не знам дали ще гледаш някой ден това видео, но както иде. Просто се свърши чудесно работата. Какво исках аз? Исках да избягаме от това клиширано. Мили гости, събрали сме се тук, за да венчаем Деница и Здравко в... Разбирате ме, какво ме преди, супер досадно, супер неприятно за мене. Аз исках нашето събитие да бъде малко по-различно. И съм много благодарна на Мария, че тя всъщност успя да го направи това нещо. Беше много естествена, много сладка, много чувствена, говореше прекрасно, разчувства гостите и не използва клиширани фрази. Чудесна беше. Просто ако един ден, ако той с времето назад се върне и аз трябва отново да планирам сватба, отново бих избрала екипа, с който сме работили. Видео за снимането беше от филмова къща Виктор Попов, отново от София. Както сте видяли от самото видео, те не използваха така досадния фенер. Тоест, аз съм присъствала на сватба, на който в момента, в който видеооператора се насочи вниманието към мен, бръчкам вежди, не ми е приятно и се чуя къде се скрия. Тоест, когато е то огромния фенер, белият облещ, се облещи на срещата, е много неприятно. Значи, това, което ми хареса при тях е, че освен че са много готини хора, никога не можехме да разберем кога сме снимани и кога не. От тук минаваха, от там минаваха. Никакви такива... Единственото осветление, което е в ресторанта, това е било. И то беше претъмнено, защото такова беше нашето желание. Бяхме си поръчали допълнително разни светлини и такива цветни. И просто не исках да се усеща като закусвална, супер бяло, седнали някакви, нали така. Идеята ми беше, че не използват тази стара техника с тези големите камери, с големите прожектори, които се насочват срещу тебе и така нататък. Фотото беше поверено на две момчета, млади, страхотни, с страхотно чувство и желание си правят, си вършат нещата. Тези от вас, които вече са виждали снимки от сватбата, да са видяли колко са готините. Популярни. Но това, че не са популярни, не означава, че те по никакъв начин не ще вършат работа така, както и те по-популярните сватбени фотографи. Препоръчвам ги с две ръце, с два крака и с всички останали части в началото, които мога да ги препоръчвам. Приемат ангажименти не само навсякъде. Приемат ангажименти абсолютно в цялата страна. Ще има най-вероятно Facebook страница на един и на другия долу в описанието отново. Те не снимат само и сватби, и мероприятия и така нататък. И смятам, че заслужава да им се обърне внимание, да им се даде шанс. И просто и за миг не съжалявам, че това съм им се доверила на двамата. За пликовете, за пожелания и така нататък от гостите към нас. Тя не е моя изработка. Както виждате тук в началото са нашите силуети отново, както ги имаше и в поканите, с имената и датата. Това е една фирма в Нова Загора, в Мороден град. Бутилката ми от шампанското също беше тяхна. Пазва се, празна, обаче ми харесва и си стои за спомен. Книгата за пожеланията, отново в същия стил, с дантелка, с нашите силуети и така. Много хубаво се правях, аз обичам дантели. Да, много готино, много съм доволна. Даже ми направиха вътре ли стилуави. Това е кутийката ни за пръстените. Като първоначалната идея беше те да бъдат с естествени цветя, да бъде естествени цветя, обаче
решихме, че ще е по-добре да бъде с изкуствени, да може да се запази след това. Както виждате, тук вътре има две камъчета. Тези камъчета служиха за поставянето на пръстените. Тук отново са нашите инициали. Дата на сватбата. Това бяха подаръчета към гостите, като тях сме ги давали на двойка. Не е имало на всеки, ами на семейство. Това представлява тапа за вино, кристална. Сигурно се вижда, само искам да не ми се отваря, че пак трябва да го завързвам след това. Кристална тапа за вино. Като самата идея ми беше, аз не исках да има бурканче с мед или ракийка или някаква фигура, която да стои на секцията само. Исках да имам... Това е, мисля, че понеже ми бях поръчала повечко и ми останаха, затова имам така, но иначе в кухнята също имам тапа отворена и си я ползвам. Исках да бъде нещо, което като си отворят бутилка, вино, ракия или каквото да е там, да си я запушат с тапа, да кажат, виждаме от събота на Деми на Здравко и някак си, не знам, да не бъде просто нещо, което да стои да събира прах. Бях говорила за него, когато ви показвах сватбените покани на родителите. От същия магазин я купувам в София. Има камъчета в сволчето. Тук са сребърни долу и тук горе също. Имаше такива, на Сваровски имат такива с сволче, пълно с камъчета, обаче толкова пари не ми се даха, мисля, че бяха 250 паунда тук в Англия. Не съм сигурна. Имаха такива в този магазин, от който купих бокала. Сега дали някаква имитация там тяхна, не ми се стоиха много скъпи, мисля, че бяха 90 лева за двете чаши. Ако не се лъжа, нещо такова, се стори добре и бяха много красиви също. И ако не си бях купила тези вече, това са една от първите неща, които съм купила всъщност. Ако не си бях купила тези вече, най-вероятно ще я взема тях. Та идеята ми е, не са ми плащали да правя реклама или някакви такива неща. Идеята ми е, ако искате да го посетите, да видите какво предлагат. Така да ви покажа бутонира. Тая бутонира на младо жен съответно се закачаше така. На мъжените бяха люлави на семейството. Се закачаха на ръката, само че бяха малко по-различна, не като тази. А на младо жените и на кума бяха подобни. Само че няма да ви покажа другите. На другите гости бяха бели, аз мисля, че съм го споменала. Вещи. Ходихме до Асеновград, къде ли не съм обикалила? В Асеновград общото нищо не ми харесва. Там си купих коланчето за роклята. И следващо даже ми купих от Стара Загора, мисля, че не бяха от там. Свещите си ги купих от Стара Загора, бяха много красиви, бяха бели. Така извити леко завъртяни и така нагоре. И с брокат. Обаче... Бащата на мъжа ми живееше по него време в Израел и ни донесе свещи от Израел, от Йерусалим, светени и така нататък. И заради символиката, която носят тия свещи, и заради уважението ни към него, аз реших да използваме тях. Представлявате, ето това. Той ни донесе три свещи всъщност. Ето ги. Трите са с различни картинки на тях. Нарочно не съм ги махала да ги оставя бели, така си ги оставих с картинките. Това, което добавих е по една лилава панделка и шнурче, с което да ги завръзвам едно с друго. Нищо фрапантно. Панделка с перличка, отзад с една стена панделка, която съм закрепила към самата панделка с горещ силикон. И отзад съм завързала просто. По същия начин съм закрепила и тая голямата отново с горещ силикон. Та използвахме тези. Вместо тези ги дадохме на кумовете. В църквата, след като се взе от самата църква, кумата разпръсква на главите на младоженците едно свито с ориз, с бомбонки и с стотинки. Там ще витрият и гълъби, евентуално, като сте решили за гълъби. Аз толкова разпилено говоря нещо, че едно да сте схванали нещо цялото ми говорене.
И също ви трябват и късмети. Тия късмети се правят в тюл, завързват се и се хвърлят. Аз съм чула, че трябва да бъдат броя годините на булката или че трябва да са начетени или много неща. Аз не си спомням моите колко бяха, знам около 50, но по-малко от 50. Тъй като трябва да са, да речем, една трета от броя на гостите. Нещо такова ми завърти в главата. Другото искам да ви покажа, само че нека само да го отворя, защото е в телефона ми. Искам да ви кажа, че аз бях подготвила едни неща за младоженица. Аз живея в апартамент. Ай, така да фокусира, да се вижда хубаво. Вижда се. Това е една табличка с три кутийки. Тия кутийки има едно, две, три на тях. Моите шаферки, две от шаферки чакаха да младоженица пред входната врата на самия блок. Тя е заключена, само с ключ може да се влезе от външната страна. Тия три неща какво бяха? Първото беше резен лимон. Значи той трябваше да изяде резен лимон, за да получи ключ и за да влезе в входната врата. Хубаво обаче, както се усеща първия ключ, със сигурност няма да го пусне вътре. Второто беше да отговоря на един въпрос. Кое е най-сладкото място, което сме посещавали заедно? Той отговори правилно. Това беше школовата фабрика на Линд в Швейцария. Имаше един школов бомбон на Линд, малко да се подслади. Ключ, съответно неуспешен. Третото, вече успешно, беше... Той много мрази пресен магданоз. Значи ненавижда пресен магданоз. Както се досеща, трето беше да е пресен магданоз, ама така имаше стабилно количество. В смисъл не е много стръкченце ми, така доста. Шефрите ми казаха, че много се е мръщил. Дъвкал е яло е там, фогове правил, не знам. Взел си е ключа и вече е влезнал. Другото искам да ви покажа са... Хайде бе, забърти се. Ето. Това са къпкейкчета, които бях поръчала отново за гостите. С нашите силуети има и пак в Люлаво. Идеята ми беше, че направихме цялото това нещо с много любов. Цялата тази сватба, цялата подготовка и всичко. И съм се организирала сама от разстояние. От тук, от Англия, писала съм имейли. Свързвала съм с разни хора в България. Са ходили мои много близки приятели и роднини да... се интересуват, да питат, да говорят лично, да ми кажат на мен те как го виждат, да снимат или за някакви такива неща, но не е невъзможно. Сватба да се организира от разстояние не е невъзможно и смятам, че всяка една булка, която отдели от времето си, за да се организира сватбения ден, ще бъде най-щастливата, защото едно да възложиш някаква задача на една агенция, която да ти го направи съвсем друго, ти да си го организираш, ти да знаеш какво искаш, ти да си напълно удовлетворен от това, че си бъде част от цялото това нещо. И също искам да кажа и да бъде като съвет, не се женете за 3 месеца, или за 4 месеца, или за, да знам, 5 месеца. Според мен е хубаво да се зарете една година поне, нали, не бъдете като мен, да речем година е толкова много, нали, 7-8 месеца, но... Първо и причината ние да се дадем толкова много време е, че ние искахме да се организираме всичко сами и съответно да си платим всичко сами и не искахме да ангажираме роднините ни с някакви неща, които ние сме си решили да правим, което според мен е реално и честно. Съм никой не е длъжен да ти плаща на тебе заради това, че ти си решил да се сключваш брак и да правиш сватба. Както идея, идеята ми беше, че искам да ви накарам да се замислите на това, че... няма да избяга тази сватба. Не е необходимо да бъде, да бързате, да направите за 3 месеца или 4 месеца или да някакъв такъв период от време, когато може да се насладите на целият този период по подготовката на сватбата, да си изпипате детайлите, бутонирите съм си ги правила сама, ако не ви се отдават тия неща, нали не идеете да ги правите вие, обаче някак си да участвате повече в самата подготовка и да не бъдете под стрес. А да се насладите изцяло. Защото сватбения ден мина супер бързо. Искам да ви кажа, аз почти не си спомням всичко от това, което се е. Не си спомням всичко, което се е случило. Но се надявам, когато се видя видеото, да си припомня някакви емоции и моменти, защото не защото съм била пияна или нещо такова,
а защото цялата емоция е малко в повече. Има някакви моменти, в които и тия неща просто се случват. Толкова първо се случват, че в един момент денес свършил. Аз се събудих в 7 часа сутринта на 13 септември и се легнах в 7 часа сутринта на 14 септември. И именно много бързо. Затова насладете се на подготовката на деня, на всичко. И така, ако имате някакви въпроси, пишете ми, свържете се с мен, аз с радост ще отговоря, ще помогна и ще преживея емоциите покрай организирането на вашата сватба с вас, така както се радвах и за моята сватба. И толкова. Тулувка от мене и до нови срещи.